ще си мечтая само да дойда до вечера да си сипат ракийката. Ако е имало Кой това? народ дет седи и трае. И нищо не казва, нищо не прави. Нищо. Па нали сме в Европейския съюз? Па дигнете се, па семействата на тия хора, па идете в Хага, идете насам, там не всичко направете. Поне гласа да ви се чуе, го. Организирайте една подписка. Хага, права на човека, закони, европейски. Нали сме в Европа вече, не мога да нема нищичко. Поне роднините им, ако не... Моли па чак по такова търпение, чак такава толерантност към идиотите. Съда има Хага, ние сме в Европейския съюз, все нещо може да се направи, главно. Представете, там сигурно е за много пари, хорищата може да немат стотинка. Може да си заложили задниците на ипотеки, как села България, той е цял свят, но пак намират начин. Това е позор, брат, това е абсолютен позор. Това е думата. Позор за България. Позор. Срам и позор. Срам. Срам му е, че съм българска. Срам му е, че идвам от там, дето виж какво се случва постоянно. И виждаш. Почвайки с Соня, нещастник, дет седи на летището и ти иска 5 лева за те толкова негат капотита, гледаш презрение, да свършиш на тия. Дето пусках нещастник, дето изтрепа от свет народ. Защото е как? Дъмгофане за цел живот. Може такова нещо? Може ли такова нещо? Може ли такова нещо? Това е върха, че съм. И тия журналисти го пишат, ето както поредния факт вече са претръпнали и са свикнали. Поредния факт. Такъв позорен. Нищо особено, брат. Вижте ракията и да не ти дрема. Само да ти спомена какво се случва. Айде!